Никога не съм снимала такова видео, не знам как ще мине. Надявам се да е добре. Не знам. Исках да снимам това видео от много дълго време, обаче все си казвах, че идеята може би няма да е толкова интересна. Аз не снимам такива видеа, но в канала ми наистина има какво ли не. И идеята е да качвам това, което ми е интересно в момента, така че надявам се и на вас да ви е интересно и полезно. Някой блъска. Може ли да не блъскате? В днешното видео ще ви предложа някакви идеи за това как може да се обличате така, както ви харесва, но в същото време да не харчите много пари. Дори когато пазарувам от скъпи места, обичам да пазарувам на намаление. И най-вече обичам да пазарувам във втора употреба. Знам, че има хора, които не подкрепят пазаруването във втора употреба. Знам, че има и такива, които го подкрепят. Всеки сам може да избере за себе си. Това са само предложения от мен. Не ви казвам пазарувайте във втора употреба, но просто ви предлагам някакъв вариант. Не е задължително да носиш най-скъпите дрехи, за да изглеждаш добре, за да се чувстваш комфортно и да се харесваш. От много малка с майка ми обикаляме по вторите употреби и си купуваме супер готини дрехи, които струват по 60 стотинки, 1 лев, 2 лева, 5 лева дори. Не казвам, че не пазарувам в мола, не казвам, че не си поръчвам нови дрехи, но едни хубави 60% от гардероба ми са от втора употреба. Днес просто ще сглобя няколко тоалета, не знам как се правят тези видеа, но все пак ще се опитам да дам някакви съвети, нещо по-така. Пазаруването във втора употреба е и природосъобразно, защото даваме живот, втори живот на дрехи, които са носени. Понякога откриваме и чисто нови дрехи. Дрехите втора ръка намаляват нуждата да се произвеждат нови дрехи, по този начин спестяват ресурси и опазваме природата, малко или много. Ползите са много, разбира се, има и негативни мнения за това. Не бих казала, че разбирам от мода, всъщност изобщо не разбирам от мода, нямам конкретен стил. Нося неща, които ме карат да се чувствам добре. Горе-долу това е. Започвам с първото нещо, с което съм облечена. Това е на една приятелка на майка ми, която просто вече не го носи. Отдолу носи спортен сутиен. Това е един клин, който също е от втора употреба, беше на майка ми, сега е мой. Това е аутфита, който съм облякла в момента. Много ми е удобен, изобщо не е скъп и обикновено, ако искате да излезете да се разходите, но все пак искате да сте до някъде стилни, спортни, елегантни, мисля, че това е супер вариант, в който можете да излезете така и да се чувствате добре. Нищо не разбирам, не знам въобще какво говоря. Следващото нещо, което съм облякла, това е риза, която струваше 1 лев и е най-голямата мъжка риза. Няма никакви петна, никъде не е скъсана, изпрана е естествено. И е толкова голяма, че в моя случай ми служи за рокля. Като една плажна и приятна рокля с паднало рамо. Или мога да сложа около кръста си някакъв колан, който отново да даде вид на рокля. Не казвам, че навсякъде, където отидете, ще има ризи по 1 лев. Но идеята е просто да потърсите, има определени дни, в които нещата са по-евтини. Може би сте виждали някои от тези дрехи, защото съм качвала видеа с тях в TikTok, но следващото нещо, което съм облякла е не гъщеризонче, ами все едно рокличка, обаче като панталон долу. Но тя също беше 1 лев. Много е удобна, много е лека. Винаги можете да я завършите с някакво яке. Винаги можете да сложите друг вид яке или някаква жилетка. Не показвам обувки, просто защото не купувам обувки от втора употреба в повечето случаи. Почти никога не купувам обувки. Нито бельо и така нататък. Купувам неща, които знам, че е окей, безопасно да си ги купя. Знам, че втората употреба е чиста и изрядна и така нататък. Това е. Това определено е една от любимите ми ризи и открих за 3 лева в една втора употреба. Винаги можете да комбинирате такива ризи с дънки, които имате. Обикновено също купувам дънките си чисто нови, защото много рядко откривам такива, които ми стават от втора употреба. Когато си купя скъпи и качествени дънки, например, винаги мога да си купя 10 различни блузи, които са по-евтини, но също са качествени. Тази риза буквално е като чисто нова. Няма никакви забележки, все едно съм я взела от мола. В различен ден щеше да е около 11 лева в най-скъпия вариант, но тъй като деня, в който отидох, втората употреба предлагаше дрехите по-евтино, попаднах на това уникално попадение. Нося го с дънки, с къси панталонки. Това определено ми е любимото, защото това е мъжко яке, размер М.
Открих го съвсем случайно и цената на това яке беше 7,50. Абсолютно нищо му няма, вярно мъжко е, но аз така или иначе понякога много обичам да нося големи неща, мъжки неща. Не мъжки, просто с мъжки размер. И супер много ми харесва. И надолу съм обула този клин, който намерих на съвсем различно място в същия ден. И толкова много ми харесва, че няма как да не го взема. Той също беше 3 или 4 лева. И накрая дори си получава цял аутфит. Разбира се, за някой от вас може да е прекалено като комбинация, но винаги можете да носите такова яки, примерно, ако си намерите по-евтино, с някакви изчистени дънки. А клина винаги можете да носите, зависи какъв цвят е, но с цветове, които има самия клин. Открих тази блуза за 1,50 и понеже беше доста дълга, реших да я отрежа. И сега я нося с този клин, обикновено вкъщи. Изрязах естествено доста некадърно. Това е потник, който така или иначе имам. А тези панталони, много обичам точно такъв стил, малко по-широки и странни. Открих за 2 лева и винаги мога да ги комбинирам с нещо отгоре, каквото и да е, какъвто и да е цвят. Супер удобни са, много са лекички. Дано да не ми се изключи камерата, но това яке също е мъжко и беше 2 лева. Любимия ми цвят е, много ми харесва, веднага го взех. Това е същия потник и надолу отново открих клин. Много обичам такъв стил. Супер удобен ми е, много ми харесва. Винаги можете да комбинирате големи якета с сладки потници, някакъв удобен клин отдолу с някакви кецове. Още едни странни панталони за 4,50. Започнах да бързам, защото наистина нямам батерия. Следващото нещо е много нетипично, може би, зелен ярък клин, който комбинирам обикновено с бяла тениска. Тази тениска е от Мърчами, това е един от новите дизайни в Sunday Habit. Когато си вземете по-шарен клин, винаги можете просто да вържете блузата. Ето така, някакси, не точно така. И се получава супер готин аутфит с някакви обувки. Не боси, препоръчително. Това също е блуза от Мърчами, която е в огромен размер. Мисля, че е най-големия възможен мъжки размер. И тази риза беше също 1 левче. Отдолу винаги бих носила къси панталонки с някаква риза около голяма ваша блуза. Няма нужда да я от Мърчами. Продават се много големи мъжки тениски, които са огромни и стават за рокля. И винаги можете да ги вържете с някаква риза и да имате много ефтин аутфит. Тук вече камерата ми се изключи, защото нямах батерия. За първ път снимах нещо подобно и честно да ви кажа, много се чудех дали да го кача, защото е различно от това, което съм правила до момента. Но наистина исках да пробвам различни неща, които са ми интересни и да видя как се чувствам. Чувствам се добре и се надявам видеото да ви е било полезно по някакъв начин. Благодаря ви, че гледахте видеото. Ще се видим следващия път. Благодаря, че приемате идеите ми, приемате всичко различно, което правя и ги подкрепяте.